Това е апарата за биорезонансов биофидбек. Сега ще ви обясня как работи той и какво може да направи той за вас. Когато дойдете при мен на сесия, ще бъдете свързани към апарата посредством проводници, 2 на китките, 2 на глезените и 1 на челото. Това, което ще направи апарата, е да пусне към вашето тяло много ниски херц електричество, а съответно вашето тяло да върне отговор обратно. Този отговор ще бъде видим при мен на компютъра, тъй като в него има вкарана база данни, която се смята за златна среда, и там, където вашето тяло даде някакво отклонение, то ще бъде показано. Уникалното на този апарат, за разлика от всички останали биорезонансни апарати, е това, че не просто ще ви покаже къде имате някакъв проблем, независимо дали става въпрос за орган, за система, за ум, за мисъл, за емоция или за чувства, ами той може и да ги настрои така, че да работят правилно. Една сесия с апарата продължава около 1 час. Много важно е преди, по време на сесията и след нея да се пие голямо количество вода. Обикновено е достатъчно от 4 до 8 терапии, за да се постигне постоянен ефект. След първата терапия, ефекта, който ще усеща човека, че ще бъде много по-спокоен, много по-релаксиран, вероятно ще спи по-добре, но този ефект се задържа в рамките на 2-3 дни, след което тялото се връща обратно в онова неговото познато, комфортно, старо състояние, в което е живял досега. За да стане постоянен ефект, е необходимо натрупването на терапии, затова казвам, че е необходимо да има между 4 и 8 терапии. Ако дойдете при мен и сте тъжни, мога да повлияя точно на тази емоция, на тази тъга, така че да не се чувствате по този начин. Ако имате някоя стара травма, която не сте преживяли, апаратът ще покаже от кога и може да я коригира. Ако искате да имате повече радост в живота си, дори това може да поправи. Вече имаме клиенти, които са минали през моя апарат и останалите специалисти в центъра. Това, което правим първоначално, минавайки на апарата, е апарата да даде една първоначална диагностика, за да видим къде и какви проблемни точки има и как да се работи по-нататък със съответния клиент.